Тогава се роди поредицата по пантофи, тогава се родиха всичките ми интервюта и също тогава се роди цялата ми кариера, следваща кариера на журналист, която наистина е много дълга. Но аз съм щастлива с тези интервюта по пантофи, защото аз влязох в толкова човешки души на българските интелектуалци, на българските писатели, на българските актьори. Аз влязох в техните съкровени мисли, в техните разрушени илюзии, в техните надежди, в техните любови и разочарования. Те ми дадоха страшно много, защото всяко едно интервю, когато влезеш в живота, в душата на човека, това е една прочетена книга. И страшно много благодаря на всички тези, които ме допуснаха до душите си.